какво стана сега? Преди 2 седмици качих клип. Че 2 седмици, не знам дали бяха 2 седмици, ми сториха като 1 година. Добре. Ще компенсирам с клиповете, които ни качих. Ще кача тази седмица 2, в петъка ще се опитам да снимам клип и ще се опитам и да го кача в петък. Нека говорим на теория. Пари. С 5 евро съм. 5 евро. 2 седмици съм изхарчил 5 евро ли? Не. Аз реално съм изкарал пари, обаче ги няма. Но пък аз това, ако го кажа на края на 3 месечието и кажа, аз изкарах 10 000 евро. И къде са? Ай, няма да показвам цензури. Но трябва да ги покажа в кеш. Сега ако покажа 5 евро в кеш, за какво? Постанати 2 седмици. Едната седмица бях на един язовир там банкет, другата седмица бях на банкет в Ниш. Майче, и трета седмица имаше даже. Бях и в Пловдив. На център, Капана. Живота ма иска. Що мели? Щото ми стиска. Така. Опитах се да продам изкуствен интелект на няколко бизнеса. Имаше конфронтации, защото нямам фиксален бон, фактури, фирма. Бачках на обекта. Изкарах кинти. Но както и ще е, пари изкарах. Ако ги сметна грубо, 2 седмици съм изкарал 700-800 евро, нещо такова. А къде са? Не мога да отговоря. Иначе его къде е там, служил съм си го да мога да се гледа. Събуждам се сутринта и го гледам директно, да се знам. Добре, сега имам малко светлина в тунела, ще си взема един обект сам. Да направя, ще направя една стая с гипс картон. Не знам какви пари ще изкарам. Важното е колко ще овладея около себе си, да ми стоят в джобовете, да не ги харча. Защото в предишния клип казах, че живота ми много ме дърпа. Ама да. Сега тази седмица на обекта имам още малко работа. Другата седмица ще хвана този обект да свърша. След това има и други неща, които мога да свърша. Къде са наших аз 10 000 евро да изкарвам, бе? Тротинетката ще продам. Ще продам тротинетката. Колко ще взема? Ако някой иска да ми надаване вътре в коментарите. Един друг ден, между другото, да почна да продам кендами. Качих в TikTok един клип, как игра с една кендама, полудях. Аз като малък съм играл кендами, добре, нали, правил съм тричета мъж. Обаче днеска я взех. Качих този клип в TikTok и е възможно много хора да се заребат след този клип. Не стане интересно. Аз някога играх кендама или пък някакви малки пичове да си кажат, това е интересно нещо, аз си го взема. Нали, все пак, когато аз съм бил малък, щом тогава е имал бум на кендами, нали, всеки втори имаш кендами. 2 човека от имах кендами. Всички имах кендами, всички играх. Ако тогава е било бум, защо пък да не стане бум и сега? Поръчвам от Китай един контейнер кендами. Правя Shopify акаунт, Shopify Shop. Взимам някакъв такъв инфлуенсър, се разкарва с микрофони, с камера. Ще му дам там няколко, да знам с какви пари се работи там, ма ще стегля кредит, няма проблем. Той ще почне с кендамата да пита хората. Ако направиш тричи, подаряваш една безплатна, ще подаря една безплатна.
кендама или отстъпка за кендами, мендами, работи и малките пичове ще почнат да си взимат и аз ще направя 10 000 евро и ще завърша челенджа по-рано. Грам. Измисли го. Добре, това е. Това беше от тази седмица. Ще кача тази седмица още един клип, за да мога да се изравня с графика. Не забравяйте да ми последвате Инстаграма, ТикТока и X профила. Качвам нон-стоп в тях, в TikTok качвам много сканални работи. Но с 5 евро съм. Ай.